Музейните експозиции на регионалният исторически музей във Варна ще бъдат с вход свободен на 14 май от 12 часа на обяд до 20 часа вечерта, като в много от обектите ще има и допълнителна програма със събития. Инициативите са част от Европейската нощ на музеите. В археологическият музей ще бъде представена изложба от детски фотографии, посветени на съкровището от Варненският халколитен некропол. Богата програма е предвидена в музея на Възраждането. Там от 12 часа ще бъде представена книга, а по-късно след обед ще има демонстрации на кожарска работилница, откриване на изложба от униформи, лекция на възстановчици с униформи и знамена. В етнографският музей са предвидени показване на колекция от народни носии и музикални изпълнения. В Аладжа манастир възстановчици ще покажат ритуалите на хайдушка среща.